Връщайки се 114 години назад, посетителите имаха възможността да се запознаят отблизо с вещите и историите, запазили духа на историческото обявяване на независимостта на България. Реших да се разхода да покажа на малкия малко част от българската история, като танкове, камиони, самолети и боеприпаси. Има и специални изложби, които са направени с униформите и оръдията по време на битките за независимостта на България. И затова предпочетахме да дойдем тук. Освен оръдия и боеприпаси, единствено във Военно-историческия музей може да се види автентичния държавен печат на княжество България. Ние пресъздаваме самата церемония, ликуващата търновска общественост. Но фокусът при нас, като военен музей, е в приноса и участието на българската армия. Сред експонатите е изложена и униформата и шапката на цар Фердинанд. За новините ОНР, Елеонора Дъбова.